Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за мелатонина, който аз ползвам вече втори месец. Ето така изглежда. Има 4 парчета с по 6 пластира. Пластирите се слагат отзад зад врата. Аз там ги слагам, но има опция да се слагат отпред-горе, тук където водим третото око, който е запознат с третото око, знае за какво говоря. Но основното, което искам да ви кажа е, че мелатонина действа много благоприятно при безсъние и депресия и стрес. Аз го пия втори месец, както мисля, че казах. И ми помогна много да си постигна по-качествен сън, защото аз от много години страдам от хронично безсъние. Какво значи това? Това значи, че се буда на всеки 2 часа, което съответно ми нарушава съня и не мога да съм адекватно да си върша ежедневните дейности. След като го започнах този мелатонин, за чието състав вече писах текстово, спя по 5 часа без да се будя, което за мен си е сериозно постижение. И съм много доволна от това. Смятам да си пия мелатонина много време напред, защото то е единствения пластир от нашите, които предлагаме в One More, който може да се ползва без прекъсване цели 2 години. Ето, това ни е нашия каталог на One More и него е описано подробно за мелатонина. Ако някой се интересува, ще му разкажа и лично. Но основната ми идея за мелатонина е, че той е работещ, бързо работи, бързо оправя такива безсънни проблеми и освен това съдържа основно мелатонин, който ние приемаме през кожата. Тъй като аз, както казах, страдам от безсъние много време вече, съм пила абсолютно всички продукти аптечни от пазара, които се предлагат. Лека нощ, мелатонин директно, хранителна добавка. Това, което получих от пиенето на фармацевтичните продукти за сън, беше, че се будех през нощта цялата потна и пак не можех да спя както трябва. Благодарение на мелатонина разбрах какво е да спя по-спокойно. Надявам се, че заедно ще го използваме поне 3-4 месеца за всички, които имат проблеми с безсънието. Винаги може да се свържете с мен да поговорим по темата. И това е. Благодаря. Хубав ден ви желая.